Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден, с едно единствено изключение, давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 328. Мъдростта на вековете. Онова, което не можеш да избегнеш, посрещни с добре дошло. Китайска мъдрост.